padres. И заради това начинание повече от 60 страни вече имат съживление между ромите. Халелуя! Алелуя! Халелуя! Алелуя! What does mean? Какво означава всичко това? Да се дарем заедно. To bring the fire together. Да се борим, да се бием заедно. The unity is what God wants from us. Бог иска единство от нас. Don't let us look at each other like foreigners. Нека не гледаме един на друг, като че ли сме чужденци един за друг. But let us look at each other like brothers and sisters. Нека се приемаме и се прегърнем като брати и We сестри. belong to God. Ние принадлежим на We Бога. belong to the same family. Ние принадлежим на Божието семейство. We belong to the same family. Ние имаме същия баща, същото For семейство. that we need each other. Така че ние имаме нужда един от друг. That's right, society. Но нека покажем на същото това общество, That we can stay together. че ние можем да бъдем гостите. And that is to Мускули. keep the bones together. И тези мускули имат за цел да придържат костите една към друга. That's it. Който държи ключът към парите. So take care of him. Така че бъдете много внимателни и грижовни към него. Hallelujah. Алелуя. I feel it's like a privilege to be among you. За мен е привилегия, радост да бъда между вас. Hallelujah. Алелуя. When France came to me and Когато said, Франц дойде при мен и ми каза, "No, it's a time for Balkan," сега е време за Балканите. I felt very strong in my heart. Аз дълбоко почувствам в сърцето си, We have to support that work. че това е нещо, което ние трябва да финансираме. And I will ask you, И аз ще ви задам следния въпрос, по-скоро ще ви помоля. are you hungry for the things France have witnessed about? Аз искам да ви задам въпроса. Вие гладни ли сте? Да. Нека да посрещаме паспорта от Румъния. Алелуя! Halleluja. Алелуя! Halleluja. Алелуя! Halleluja. Хвала да те яме. Брати и сестри, Съм радо и бердеме и лесно. аз съм много радостен в сърцето си. Пердо го гория. Аз съм много толкова щастлив и съм толкова радостен и преизпълнен.
Божията воля в живота ми ме е поставила на място и в ситуация, и в църква, която се казва Евангелска църква Филаделфия, България. И според Божията милост съм най-младият член от борда на братята служители. Там изпълнявам длъжността. Но днес съм благодарен на Господ, че мога да освободя едно слово, което Господ е вложил в сърцето ми относно единството. цялата работа, за да можем ние да се наслаждаваме на конференцията. И ние наистина трябва да им бъдем благодарни. For all
we want to give God thanks Но преди всичко ние искаме да дадем слава и почет на нашия Бог. because He had done it possible for us to come here Той е together. направил възможно да бъдем тук, да се съберем заедно. Today I want to continue speaking about unity. Днес бих искал да продължа темата за единството. You know that unity is that is a clue for to have Вие много добре знаете, че единството е необходима предпоставка за съживление. The unity is what we need to have if we shall have a future for our work. Първо трябва да имаме единство, ако искаме да има бъдеще за нашата работа. So for that we are here today. Така че днес ние сме тук, For to speak about the unity. за да мислим и за да говорим относно единството. When God created the heaven and earth, Събрани множество и се молим заедно. we is so many, but can we all come forward here? Знам, че сме много, но тези, които искат, нека дойдат тук напред. Let's come in front of Jesus Christ. И да получи венеца на славата, да премине през най-крайна линия, която казва край на служението. Нека всички да достигнем до подобния град, който чакаше Авраам, до светия град, Господи, да дойдем с пълни ръце, с души, които сме спечели истина, Господи. In the name of Jesus. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Heavenly Father,
Това е голямо отговорство, което ви поставиха преди малко. Знаете ли, знанието е отговорност. Никой няма да бъде съден за това, защото не е знаел. Вие сега знаете. Как трябва да бъде придвижен, как трябва да е мотивиран, как трябва да бъде задействан, как трябва да продължи. Дори и когато има проблем, не може да отиде. Те няма да го остават. Не го оставайте, братя. Заведете го до пастор Саша, върнете го отново. Трябва да намерим решение на въпроса. Трябва да намерим решение на въпроса. Трябва да решим нещата. И го връщаме отново. Няма да го оставим. Трябва да решим въпроса. Къде сте прокора? Сега ще го карам от другата страна. Доволно. Исках само да кажа едно. Ти и аз трябва да продължим напред. Аз ще продължа напред. Няма да се откажа. Колко от вас няма да се откажете? Алелуя. Аз няма да се откажа. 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 Аз няма да откажа. Алелуя. Алелуя. Благодаря ви. Което има, лично аз го познавам, този мъж, повече от 15 години. Служим заедно, Пловдив област, Пазарджик област. Основали сме много църкви, водили сме нощни дения, правили сме мощни евангелизации. И това семейство е участвало мощно във всяко едно от тях. Така че аз го препоръчвам на Божията благодат, на Божията милост и вярвам в Божите призвани мъже, които имате този специфичен дар. Ти съд прекратът е Боже мой и чрез този мъж, Господи, да запалиш, Господи, нации, Господи, които, Господи, да докосват, Господи, и словото да поставиш устата му, което да бъде изпълнено с огън и сила на Святия Ти Дух, да